в България има ислям, има и християнство. Има и изобщо, как се казва, безбожие или как да го наречем? Атеизъм, примерно. Така че между тях винаги е имало търпимост. Мисля, че е нямало някакви помежду някакви конфликти особени. Така че в училище родителя, разбира се, но и със съгласието на детето, ако е достатъчно вече разумно и големичко, да избере коя дисциплина да учи. Не е задължително да учиш религия, но за мен специално, аз мисля, че религията трябва да се изучава, защото това е, айде да го наречем, световна наука. Не може българското дете да не знае цялата история за Исус Христос, 4 Евангелия, 4 повести на Матей, на Марко, на Лука и на Йоан. Като първите 3 са първия век от новата ера, а на Йоан е по-късно. Но е много интересно да си прочитат. Това е едно четиво. Мисля, че това би било интересно и за децата.